Здравейте и от мен, уважаеми зрители! Преди да тръгнете за работа, когато сутрин в поредния опит да се събудите отворите социалните мрежи, ще видите, че вече имаме излишък от тях. Така, например, се почувстваха ползвателите на X, бившия Twitter, когато видяха, че в магазина за приложения се е появила нова платформа на име Трец. Само за няколко седмици след пускането си в България, социалната мрежа доби огромна популярност у нас, като профили си направиха едни от най-разпознаваемите публични личности. От инфлуенсъри, пресестрадни изпълнители до политици. И изникна въпросът. Защо платформа с абсолютно същите функционалности, като X, стана толкова голям хит на българския пазар? Това нов успех за Марк Зукър Бъркли е във войната му с силан Лъск. За тези и още въпроси ще си говорим сега с гостенката ми Ива Мандичева. Студиото при мен е Ива Мандичева, експерт по дигитален маркетинг, инфуенсър. Здравей! Здравей! Много ме е приятно да съм тук. Ти направи ли си профил в uh... Трец? Направих си, да. Още деня, в който излезна, е, трябва да благодаря на Инстаграм сторитата, че разбрах, че излезна. Всъщност това е много интересно за нашите зрители. Как разбраха огромната част от хората, които се регистрираха? Ами, точно покрия Инстаграм, според мене, защото имат една платформа, от която могат да налеят в друга. Следователно, Инстаграм Общо взето това, което се случи, беше, че Инстаграм премахнаха бутона, който а, автоматично човек по инерция натиска след а, 5 години ползване на Инстаграм за качване на снимка на стори и на негово място сложиха линк към трец. И така много хора всъщност се прехвърлиха към самата платформа в, а, в магазина, от който трябва да си я свалят, вместо да могат да си качат стори. Точно така беше. Отделно много и от а, известните ни личности а, много бързо бяха така. А, искаха да покажат, че са се регистрирали вече в новата платформа. Има още едно място, където могат да си изразяват мнението, да говорят и следователно да подканят хората да ги последват и там. А да, всъщност, даде да ли тази платформа равен старт на всички, защото ето като започнем с всичко, което виждаме като социални мрежи, Facebook, TikTok, Twitter, може би там вече имаш определени хора, които с, могат да се наръкат инфуенсери, имат си готови последователи. Но в случая май по-скоро те си дойдоха с готовите си последователи вече. Ами, има го и това, обаче от друга гледна точка не мисля, че е съвсем така, защото не мисля, че още имаме много познанието как работи самия алгоритъм ТРЕЦ, за да mm -hmm. могат тези последователи да дойдат. Не знам дали забеляза още като се регистрираш и после автоматично започваш да следваш а, хората, с които си а, се следвате в Инстаграм. Следователно, не, това прехвърли не става автоматично, но няма как да знаеш тези хора дали наистина виждат съдържанието ти или могат да а, интерактват с него. А всъщност, а какво точно представлява една такава платформа като ТРЕЦ? За, може би, хората, които нямат профил да обясним. Ами, поне по мое наблюдение, да. нали, вече лично, наистина е наистина едно място, където а, хората си пишат, можеш да отговаряш, но вече цялото общество може много видно да вижда коментарите. ти щата си да, като едни дискусии. На мен лично трец в момента ми прилича малко на Фейсбук от 2010-та горда. Същите статусчета, са същите неща. И то това е интересното, защото ето Марк Зукърбърк и Илон Мъск от така известно време имат едно съперничество. Те щяха и да се бият, <съща> също така. А, обаче, като че ли Фейсбук традиционно, майката му компания Мета се опитва да иземва всяка една конкуренция, да я изкупува или да а, прави приложение, което да изглежда по абсолютно същия начин. Обаче, моите скромни наблюдения са, че Twitter, X, X, както всеки иска да го нарича, не е наложен в България, нито има инфуенсери там, нито го ползват много хора, а изведнъж се появява една платформа с привидно същите функционалности и тя става толкова популярна. Как се случва това? Ами според мен тук има и едно по-основно предишно нещо и това е, че Твитър още преди да бъде на Илон Мъск не успя да се наложи в България, колкото и да се опитваха просто беше по-различна платформа. Защо там... ние нямаме нужда българите да, как да, кажа, да пишем такива остроумни статусчета в Защото имахме Фейсбук. Имаш една платформа, където си ги пишеш, имаш същите функции и се затурмозява съзнанието да имаш две платформи вече, а, използвайки се. А, така че, мисля, че Зукърбърг добре подходи точно с това, което коментирахме малко по-рано. Как наля аудиторията в ТЕЦ, да. малко и без... Да ги пита дали искат много да, да влизат а, там. И сега просто, понеже, не знам, сигурно си забелязала, много голяма част от младото mm -hmm. а, поколение не е във Фейсбук. Вече а, абсолютно Фейсбук съм го забелязала. Е... Аз я наричам старческата платформа. Много да. често от нас съм критики за това, но според мен наистина е факт. Просто е, просто е така, мина си времето. Всяка платформа, поне според мен, си има живот и Фейсбук. Mm -hmm. За младите хора вече няма този живот, който е имал примерно за нас, като по... Да, когато а, ние бяхме по... общество. А, докато сега Трец наля тази млада а, аудитория в а, платформа с същите горе-долу функционалности. функционалности. Така че аз Трец повече бих го сравнила с Фейсбук, отколкото mm -hmm. толкова с Твитър. Нали, просто защото в България, особено Twitter никога не е била тема Актуал. или актуална платформа, с която да можем да сравняваме. Според мен е Зукърбърг, просто си наля аудиторията, която му липсва във Фейсбук, в трет. Какво може да каже човек в рамките на там 240 бяха на времето във Екс, сега в Трец не съм точно сигурна дали има, има ограничение, но не знам колко знака точно е. Какво може да кажеш с толкова малко знаци? Има ли нужда от нещо такова? Или това те подстракава, как кажа, да си малко по-негативен? Усещаш на къде би? Усещам, но мисля, че забелязваш какво са и темите на разговора в mm. uh, самата платформа. А, мисля, че ще отнеме време, ако изобщо стигнем до момента в тази платформа да може да се изявява мнение, наистина е да бъде изказано правилно. за дискусии. Да, да е поле за дискусии. В момента това поне е, което е по мое наблюдение, много от. Инстаграм постовете се решерват там просто за да има някакво съдържание, а другите, които просто искат да пишат, първо, че пишат на така наречената шлокавица. Да, зието... това стана модерно отново. Аз съм наистина в потрес. Бяхме забравили лъченицата. Толкова леченицата. време се борихме да изчезне да. и сега пак се върна, но явно си има някакъв е, е, етапи на на развитие. На развитие а да. кои са актуалните личности там? Защото те не са същите като в останалите платформи, доколкото съм запозната. Ами, според мен е тези, които имат времето и остроумието да буват толкова глупости, ако могат така да се изразат, да подхващат хорското... Присмиване, да, да, нали, този тип елементарни дискусии, които могат да се водят. За... Аз видях, че има война между Боро Първи и Михаил Билалов, което не съм си представила и в 50 живота, че ще видя като как кажа кросовър между тези двама напълно различни човека. И барките започнаха да навлизат, което ме подсеща, ще стане ли това поле за реклама? А, за момента, мисля, че ще има време, докато стигне този елемент, просто защото самата платформа. Знаеш, много рекламодателите разчитат на визуалното си съдържание, обичат продукта да се покаже, да се види колко е красив, Може цветен. и снимки да се качват в платформата. Може и снимки, но забелязваме, че по-голямата сила на платформата е текста. Да. И комуникира се главно чрез текст. Следователно, мисля, че докато не навлезне някакъв нов тип да се въведе как с текста повече да можеш да mm -hmm. изкажеш послание. И те, Джензи, не можем да четем много, в смисъл. Те, те харесват, Джензи. <кви> <кви> Но според мен е по-скоро ще бъде приятно място за брандовете като за лично тяхна mm -hmm. социална мрежа, отколкото да използват инфуенсери, както сме свикнали до сега да, да гледаме. Добре, а, имаме толкова много социални мрежи в днешно време. Може ли да наблюдаваме едно бързо изгряване и също толкова бързо залязване на тази платформа, имайки предвид, че наистина имаме много вече а, пренасищане на пазара. А, пак, според мен, времето ще покаже. За момента платформата е загубила, поне според мен, първоначалния прилив на хора, която имаш mm -hmm. като се пусна в България. Както говорихме няколко пъти, вече просто поради факта, че стана да, да, да. много неестествено. А, но зависи вече чисто от нас като общество, от интересите на, на хората вътре, дали ще продължат да си я ползват или в един момент тези неща просто ще станат а, отживелица. Да не забравяме момента, в който се пусна платформата. Беше по празници, хората бяха свободни, имаха време. Сега се връщаме към нормалния начин на живот в ежедневието ами... и мисля, че ще отнеме. Наистина, както и ти казваш, предстои да видим, уважаеми зрители, дали платформата ще се наложи, дали ще остане, дали пък някоя друга социална мрежа ще избухне. Във всеки един случай имаме си предостатъчно за сега.